Кажете нещо за А1 телевизия. Месото е супер, я. Абе не си слушал до сдоле Канго, от сгоре ще пусти. Тебе там колите, гледаш ли горе? Кажете нещо за А1 телевизия. Айде, ексклюзив, напред е микс на пръстото. И така, тук интервю да дава. За Македония? За Македония. Ти виж какво куче имаше по-рано. Кой? Мечо едно. Ваше? Ома те дава тук. Ома ти да. Мала брат, нека те какво да имам. Не ги ще го, а не тук е го. Много мирно, не хубаво. Него ти мирно па. Ой, бати пудлиците, бати. Това пудлиците няма Ти да пробаме, Кристи да носи ми плескавицата. Сен хубаво има. Леле, кучето. Ей! Кажете нещо за А1 телевизия. Натръндаме се, натръндани се. Прески имам, прески имам. Ще те притиснам. Кажете за А1 нещо. Малко да фарам любовниците колко. Живо бе! Куче! Леле, маре, тук ти имам жив доказ. Не. Ако речеш нещо, ти бода. Гоки, кажи нещо. Много чашки има, никой не пие. После бе!